криминалните събития. Темата за влиянието на убития Мартин Божанов, нотариус в МВР, прокуратурата и съда, влезе и в Комисията по вътрешна сигурност на парламента. Там беше изслушан вътрешният министър Калин Стоянов. А снощи МВР и прокуратурата претърсиха частния клуб за магистрати СС, свързан с нотариус. Стоян Нешев работи по темата. Обобщението гледаме сега. Претърсванията в частния клуб, свързан с нотариуса, били по разследването за разстрела му, разкриха наши източници. След разрешение на Софийски градски съд са извършени претърсвания и изземвания в СС клуб или така наречения частен клуб за магистрати. Информацията, която имаме, е, че се изземват различни материални носители, компютърни конфигурации и други документи, които те първо ще бъдат анализирани. Днес от прокуратурата не коментираха действията по разследването. В интервю за 24 часа обаче градският прокурор на София Илияна Кирилова казва, че се проверява от кога е създаден този клуб, чия собственост е и кои са били посетителите. А във вътрешната комисия днес депутатите питаха ресорния министър за проверката в МВР за сигналите срещу нотариуса. Има ли постъпвали през годините заявителски материали, преписки, досъдебни производства, образувани срещу това лице, които да са държани на трупчета? Резултатите от проверката най-вероятно ще бъдат предоставени на анкетната комисия, която ще се занимава с този въпрос. Нотариусът е бил известен на ГДБОП поне от 2021 година, когато самият Калин Стоянов е начело на службата. Аз мога единствено да говоря най-вече за момента, в който аз съм бил директор на ГДБОП. Действително, работили сме по тези хора. Има събрани доста материали и всички материали са изпратени на прокуратурата. За новините на Нова, Стоян Нешев. И така, колегата журналист от Телеграф Захари Белчев е тук при мен. Здравей, Захари, радвам се да те видя. Здравей. Какво очакваш от тази парламентарна комисия? От вчера всъщност задавам този въпрос. При все, че пак да кажем, разследването на антикорупционния фонд, в което всъщност се осветлява образа на Мартин Божанов, е от преди две години. Тогава нито парламента се е загрижил, нито прокуратурата, нищо не се е случило. А пък преди още повече години самата Лора Крумова е направила репортажите си първите за имотните измами. Очакваш ли да станат ясни имена А на политици, за които се спомена, че са имали връзки с него и след това вече, разбира се, и магистрати? Значи сега не може да се каже тази комисия докато какви заключения ще стигне накрая. Има и комисии, които знаем, че не са стигали до нещо съществено. Предполагам, че и тук няма да е по-различно. Най-вече защото всички следи назад във времето за този господин спрякор нотариуса са добре заличени. И сега дали ще излезат имена на политици, възможно и да излязат, ако са неудобни на тези, които сега са на власт. Но ако приемем, че някои от тях също са в списъка, тогава едни други ще се пазят. И според мен по-скоро имена на политици е малко вероятно да излезат. Може да изскочи някой магистрат от тези по-низките и средните нива, които работеха в специализираното. Които са били заплашвани или които са взимали евентуално? Ами тези, които са били в клуба и са имали, карти за достъп, така доколкото се разбра вече и някакъв списък се говори, че имал... Атанас Атанасов, ако не се лъжа, той беше като политическо лице, имам предвид, той заяви, че имал някакъв списък с магистратите, които били посещавали този клуб. Да, точно така. 10-12 имена. Ти до... Не си го виждал? Не, сега така се говори, че имало списък. Това, което се излучи в репортаж от по-предната вечер, акцията там, претърсването, да. Вътре, че са намерени някакви списъци, някакви дискове с записи от охранителните камери. Аз вчера ходих там в района със съседи да разговарям. Хората казаха, че това нещо поне от около две години... Не функционира. Да, то си личеше, всичко е в прах. Просто личи си, че там няма... Скоро човек не е влизал. Ако приемем, че горе-долу до съществуването на специализираността е имало някаква дейност, след това не знам тези списъци дали
дали седат там, дали ги държат и дали човек, който заличава по такъв начин следите си назад във времето, ще остави някакви такива видими следи и то точно в този клуб. Най-малкото поне в някаква каса някъде ще ги държи. Така че... Няколко неща на мен ми направиха впечатление, искам да ги обсъдим. Едното е информация, която излезе, вероятно си я проверил, че телефоните на Мартин Божанов са върнати към фабричните настройки и не е ясно кой го е направил след покушението. Всъщност той един отрязък от време стои на земята. Значи, автомобилът му бил с отворена врата под обсек, който не е заснет от видеокамерите. Тоест, може някой да е влизал. По принцип, камерите там, както са го заснели, са заснели само колата, даже него самия. Има някакви данни, нали, но от страната на стрелеца не се вижда нищо. Дали е била отворена вратата, не съм сигурен. А що се отнася до телефоните му? Те са от един определена марка, която е най-така популярна като трудна за разкодиране. Наскоро имаше и друг случай, искаха съдействие от ФБР. Предполагам, че и тук ще се иска. За Алексей Петров, за мобилния телефон. Точно така. Телефон. Да, същия модел и марка са и на нотариуса телефоните. Тоест, информацията, която излезе, понеже много се изписа наистина, и аз попаднах точно на тази информация, че били върнати към фабричните настройки. Значи, видял го това нещо вчера, проверявал го. До мене такава информация не получи потвърждение, че са били върнати до фабричните настройки. По-скоро допускаш, че не е разкодиран все още самия апарат. По-скоро не е разкодиран апарат и това са някакви спекулации. Добре. Още нещо обаче, защото лека по лека ден след ден излизат нови и нови неща. Вчера колегите от БЪРТ публикуваха в страницата си във Фейсбук информация за това, че Божанов на два пъти, ако не се лъжа, си е сменил ЕГН-то, което направо е озадачаващо. Ти провери ли такава информация? Не, имаш ли такава информация? Той си го е сменил, всъщност имал си ЕГН. Сменил ли е наистина? С друго. Едното е на старото му ЕГН е на 22 март роден, а на новото ЕГН е на 21 март роден, като последните 4 цифри са родени момчета в София през 73-та година. На второто преди него са 13 момчета родени. Това е факт, т.е. това е наистина е факт. Факт и това не е нещо необичайно. Смисъл, в сегашно време вече доста по-трудно се постига, но във времето назад доста популярни лица от андърграунда също са си сменяли ЕГН. Да, ето затова сме те поканили, защото аз се очудих се наистина на тази информация. Може... С каква цел се прави това? Ако имаш някакви криминални регистрации, от тая линия ли тръгва всичко? Те криминалните регистрации, ако се знаят, както колегите са го публикували с двете ЕГН-та, те излизат. То се излиза по ЕГН-то. Даже там и с различни фамилии. На едното Ангелов, на другото е Божанов. Така че те излизат регистрациите, но трудно се прави връзката, а и разни други... Добре, с каква цел? Заличават се назад. Мисъл е генето, така е в България, нали, като данни, че всичко ти е свързано с ЕГН-то, банкови сметки, имоти, каквото се сетиш, но една промяна в ЕГН-то може да заличи доста неща назад, включително дела. Помага явно, за да го е направил, не, нали... И да разсъждаваме как е ставало това нещо. Преди казваш, че преди е било много по-лесно, отколкото сега. И в какъв период от време? Значи, то може би сега не е толкова трудно, но вече малко нещата... Това е страшно да го кажем, между другото. Ами, то е, значи, на основанието... Да, основанието сменим... обикновено е в съда отиваш и казваш, че сте объркали датата на раждане. Нали има акт за раждане и там се стига до фалшифициране. Този акт за раждане може да се изгуби, да отидеш в съответната община и зад един дубликат. Там седат едни чиновници на вече предпенсионна възраст. И какво? Валят ми дубликата и аз казвам и не, аз не съм родена на 13 октомври, родена съм на 3. Предполага се, че е възможно да има някакви, нали, такива изкушения финансови. Сега не мога да кажа, но, нали, дали в неговия случай е така, но е най-логично, просто назад във времето. То не е съвсем ясно точно кога го е сменил. Предполагам, че е било в по-ранните години.
Прави се. Особено, даже аз се изненадах, че в София и двете ЕГН-та са софийски, защото обикновено при повечето случаи са в по-провинциални градове, където особено има такива, както правеше, както с изборите става. Някой кметски наместник сменя, дава едно такова, ти отиваш с... Проста работа, казваш. Нищо, то кой не знае какво. Така може да се каже, че не е нещо супер сложно, нали... Не е практика, смисъл, не всеки може сега, предполагам, някой отидеме, по-трудно ще успеем, защото най-малкото се изискват и средства, но механизмът е такъв. Просто вадиш си един дубликат, отиваш в един районен съд, казваш, тук объркали са ми датата и ти издават ново. Си уреждаш нещата. С нови цифри, да. Добре, и още нещо. Излезе и бивши шеф на КОМПИ, професор Кушлев, който пък обяви, че са прибили... Негов роднина заради Мартин Божанов, нотариус, бил е заплашван през своя племенник с този побой всъщност. За този случай какво знаем? Водило се разследване, обаче това разследване не е довело до нищо. Кушлев, когато самата комисия, сегашната КОМПИ, беше комисия Кушлев преди години, мисля, че беше... Извинявай, през 2006 година. Да, тогава беше бил запориран някакви негови, мисля, че около 500 000 средства и имоти. 430 000 четох някакъв. Да, близо. Така че милион. По този повод, но той сега го казва това нещо, професор Кушлев. Нали? Тогава явно не го е... Било го е страх да го каже. Те доста хора сега така... придобиха смелост вече след съдия като... Съдия Цариградска, да, излезе също. Тя съдия Цариградска го беше, имаше там за преди време пак беше се оплаквала, но да, сега отново се активизира по-смело. Предполагам, че вече сега като не е жив човек, сменили са се малко обстоятелствата и доста хора придобиха смелост и се сетиха за него, включително и политици, включително и прокуратура, защото тия неща се знаят. Тоя клуб в Гео Милев не е от вчера, това от поне 10 години съществува. Така че знаело се, че има такива влияния. А най-лошото е, че едва ли... Мартин Нотариус е единствения, който се занимава с това нещо. Предполагам, че има и други хора. Които са част от тази мрежа на влияние в правосъдната система. Да, от подобна мрежа. Не е свързана с него, но има такива мрежи, които... Какво мислиш, че ще се случи? Спомена ми, че по-скоро си оптимист за това, че ще научим имена на магистрати. А за политиците не съм убедена аз лично дали ще научим нещо. Но... Аз също за политиците се съмнявам да научим, защото те са много преплетени нещата. Що се отнася до магистрати, както го казах, вече възможно е някои от по-низките средните нива, колкото все пак нали, нещо да се покаже, че има резултат, някой да, така да го кажем, да изгори. Стига да е достатъчно така извън останалите в мрежата, пък за да, или, нали, да не по някакъв начин зависим, че след като изгори да не каже за другите, защото те се знаят кои ходят в този клуб, какво са правили и така нататък. И, имам предвид, има ли, според теб, ще има ли ефект по отношение на изчистването на правосъдната система? Изчистване, не говоря за напускане на магистрати или дисциплинарно уволнение. Но такива влияния. Тази, като остане от тайката, дали ще успее да се изчисти всичко? Възможно е да има някакво прочистване, но то като се изчисти нали, терена, се заема от някой друг. Така че тя системата малко трябва да изцяло да се прочисти и да има доста неща да се променят, но може би ще има някакъв, да кажем, положителен резултат, предвид и вече, че сме все пак и част и от Европейския съюз, и от всякакви такива механизми, мониторинга тук са свалили, доста вече има хора, които имат интереси да не сме чак толкова пробити по отношение на системите нали, на правосъдието и на полицията. Благодаря ти за това, че беше тук. Захари Белчев, колега от вестник Телеграф, тук в студиото на Твоя ден. Реклама сега, уважаеми зрители. Разбира се, продължаваме да следим темата с всяка една нова информация в новините.